Ей, ти, да, ти, ако искаш е такова ремаркенце за скелмас, което да закараш в морето и примерно да я използваш за какво ти потреба, да ловиш подводници или да стигнеш, например, до ето там, до мултимилионната си яхта, единственото нещо, което трябва да направиш е да следиш долу и да припреснеш лайк бутона, да си включиш нотификациите и веднага получаваш едно такова ремаркенце за скелмас, което вижте, даже е левитира. Това е най-якото ремарке, което може да се намерите. Доказано! Горим в морето. Това не е много добре. Също така с камазната ремарке никога няма да ви е скучно, защото съвсем лесно с някои елементарни модификации вашата ремарке ще се превърне в самолет. Демонстрирам! Най-якото в случай е, че може да го правите колко пъти си поискате. Има някакви рибари, които се чудят какъв е този самолет, майка. Дойдохме за риба и хванахме самолет. Представете ли си каква история ще бъде това? Какво ви казах за преобръщането между другото? Въргаляне си като малки край в момента. Искате ли да хванете една голяма риба? Искате ли да ви налови малка риба? А? Вижте сега как ще ви налови риба, брат! Кажа взете тук, на моята върица. Виж, ето има едно шаранче. Гледай какво става сега. Ява! Келуна! Е, карао! Хо-хо-хо, ти да видиш, гледай какво става тук сега. От какво подявлите са направени тези туалетни? Мисъл, аре хвърляме една бомбица вътре и... Открадеме се ремарке. Колко рядко се случва това в играта. Майко, колечките изхвърчаха. Лошо, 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 много лошо. Това значи само едно, че сега ще видим трактори срещу танкове. Не бе! Не бе, какво съм ви направил, аз съм просто един тракторист. Изроди! Танка! Леле, леле, леле! Не, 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 само няма... Няма стреляш този танк, брат! Тук нещата ескалираха доста бързо. Дами и господа, здравейте и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Както може да видите, в момента сме в реката. Ето тук, в момента се капеме у реката с този гигантски зелен танк, който като ни гонахме преди известно време. Но днес сме тук с него, защото сме се запътили на едно много интересно място. И ако отворя картата, можете да видите на къде точно сме се запътили. Точно така към военната база. Това е защото днес искам да тунигом едно ново военно превозно средство, което ще ви покажа след малко. Но първо, нека си отворим телефона, както правим по принцип, да дойдем на Warstock и... Ако скрона надолу, може да видим, че тук, освен всички тези лудници, които ще разгледаме подробно, имаме ето тази джипара. Това е някаква джипка, която изглежда доста интересно и както може да видим, има две картечници и доколкото знам, побира някъде към 4 човека. Всъщност, предполагам, трябва да ни покажа ето тук. Да, побира 4 човека, като двама от тях са картечари, което мисля, че е брутално. И това нещо в момента е на промоция за бедни плебеи като мен, които нямат абсолютно никакви пари в играта, защото не са дали 5000 долара за скапани Shark Car 2. Това нещо е намалено от 2 милиона и 100 хиляди долара на 1 милион и 400 хиляди. Благодаря ви, Rockstar, че добавяте всякакви такива нови яки неща, които никой не може да си позволи, защото струват 1 газалион долара. Но, ако искате да ги разгледаме, искам да приплеснете лайк бутона и да се абонирате. Също така цъкнете тези нотификации и там. Цъкнете тази камбанка да дрънка, да плющи. И сега, без повече задържане, нека си го купим и това нещо. Ех, майко, трябва да го пратим в някой гараж даже. Добре, къде може да го пратим всъщност? Нека го пуснем тук в Hillcrest Avenue. Майко ми, сърцето ми. Изкарчихме толкова много пари наведнъж. Направо ми е лошо. Но, сега мисля, че е време да се запътим към големият гараж. Опа. Чакай малко. Само не ми казвай, че не мога да си вляза в колата. Стига бе, човек, смисъл... What? Количето ми е съвсем наред. Защо не мога да си вляза в колата? Може би защото течението е срещу нас, нали? Но да, някой тапанар беше разсипал чекил на пътя и тук се лъзнал ме и паднал ме у реката. И сега скапяме у реката и не може да си влезем в скапания танк. О, но няма проблеми, защото... О, я вижте кой мина тук. Бай Иван с трактора. Брат, ще дадеш този трактор и тук сега. И ще продължим с него към военната база. Леле, леле, вижте го, бай Иван. Тук 500 кг. Е станал. Ех, майко, даже пусна пари за банички. Дай да вземем парите за банички ето тук. И
да отидем към военната база. Но всъщност, преди да тръгнем за военната база, се сетих за нещо. Но, полицията идва, брат. Лестър, къде си, майка? Лестърче, бърже. Вдигай. И вдигай, бе. Изроде. Лестър не иска да вдигне. Добре. Но, бяхме на косъм. Отървахме се от полицията поне. Няма проблеми, брат. Само не ме блъскай, нали? Виж какъв прекрасен тракторист съм аз. Но както казах, преди да продължим, ще минем тук през магазина на Байван за банички и ще изчакаме да стане ден и продължаваме с нашите лудници. Майко, на колко време е тази извара, бе? Изрод нещастен! Е, гаде! Кой е в тези баници, брат? Кой се случи тук е, брат? Добре, случват се някакви пардежи, но, както може да видим, вече е сутрин. И, нека се качваме директно на тракторя, да отиваме у нивата, или по-скоро в военната база, и да урем малко танкове, а? Но всъщност, като заговорихме за танкове, нека видим дали ето тук имаме един танк, който така все още стои. О, не. Не мисля, че имаме танк, който все още стои. Каква е тъй полиция? Човек да не изака една баничка тук. Изроди нещастни. Лестър, отново ми трябва твоята помощ, братко мой. Нека го потърсим отново. Между другото, не знам какво си мислят тези полицаи, но... Не мисля, че ако плъскаш трактор, ще му стане нещо. Особено отзад с тези грамадните гуми. Ай! Добре. Господин полицай, вие сте скапано прасе. Изроди просто, изроди навсякъде, изроди. О, тук даже има някакъв приятен път. Какво е това място? Не мисля, че съм бил тук преди. Тук има някакво интересно нещо. Да худ, вау! Някой друг път ще си доведа трактора ето тук, защото в момента имаме важна работа. Трактора дойде! Трактора дойде! Идва да уре! Идва да уре! Уреме, друге! Уреме всичко! Сега ще уреме танкове в военната база. Ах ти дърво смотано, изрод! Бре, това дърво много ли знае, бе? Много ли знаеш, бе? Ей, дърво скапано такова. Майко! Само няма ми се изпречваш на пътя на трактора. Сега, дека видим на каква дълбочина може да устои този трактор. О, без никакви проблеми зад мен е това, братко мой. Вижте колко е красиво това място всъщност. То в момента се намираме до самата военна база и естествено ще се опитаме да влезем в нея с нашия трактор. Нека видим как ще се получи това. Защото обаче мисля, че трябва да минем през входа, защото не мисля, че този трактор може да лети все още. Ще е супер яко между другото, ако добавят някакъв трактор с ракетни бустери, както имаме на Rocket Voltica и на Batmobile, примерно. Естествено, ще ме пуснете, даже с бариерата влизам, братко мой. Ей, майко, Speed Limit 25, то трактор вдига 125, само няма ми ограничаваш скоростта, братко мой. Директно през паркинга, даже и там виждам един камион. Вижте го как е паркирал сега. Вижте го как е паркирал. Абе, паркирал си на забраненото, бе, изроде. Опа. Добре, мисля, че това нещо не се хареса много на военните. Защо така резко ме подгониха две звезди, бе, брат? Какво се случи тук, бе, майк? Поне ще ви откинем оградата. Не има за кой да ме гоните, всъщност. Естествено, трябва да се обадим на Лестър, защото... Ай, не може да си махнем wanted левела. Лошо, много лошо. Това значи само едно, че сега ще видим трактори срещу танкове. Яба! Не бе, какво съм ви направил, бе? Аз съм просто един тракторист. Изроди! Танка! Леле! Не, само няма... Не, стреляш това танк, брат. Тук нещата ескалираха доста бързо. Добре, взривиха ни танка, но това няма да им попречи да си извикам гадния камион. В момента трябва да си извикаме Mobile Operation Center и мисля, че това направих тук що. Нека видим дали той ще бъде пуснат някъде наблизо. Може да откраднем танк. Та, докараха ни Mobile Operation Center някъде там в тази посока.
И мисля, че ще е най-добре, ако отидем пеша. Но пък ако има някакъв самолет тук наблизо, може да го използваме и така. Малко гратис транспорт. Това значи само едно. Идваме приятел този приятел и така. И го приплескваме с силно положение. И сега е време да скачим на самолета. Отиваме да се търсим Mobile Operation Center. Нята, батка, майка. Се баряме огради, на го му трябва огради. И излитаме. Уу, вижте колко много енемите се появиха долу в базата. Явно това не се хареса много, не, господата военни. Но ето тук някъде трябва да имаме Mobile Operation Center. Хам. Добре. Случиха се не чак толкова хубави неща. О, бой. Къде си хеликоптер? Ява. В момента са над главите ни. Фойерверки за вас! Добре, явно не става с фойерверки. Гай, ще стане с едно такова, може би. Ей така. Штряк! Стрелят ни от 5000 места, между другото. Добре де, пак ли ще трябва да си правим ракетно сепук? Това се превръща в традиция, но всъщност... Нека се пробваме да избягаме просто на полицията или да се обадим на лестернята. О, да избягаме на полицията, брат, къде са някъде? Това е моят дом, това е моят храст. И това е тук ще бъде моят бункер, между другото. Та вече нямаме полиция и армия зад гърба си, за която трябва да се тревожим. И ето тук се намира нашият Mobile Operation Center. Та, следващото нещо, което трябва да направим е да си извикаме нашето ново бронирано джипче, което сега ще тренингуваме. Що свириш ти, бе? Ей, изроде. Та целта трябва да дойдем тук на Hillcrest Avenue и да си поръчаме бараджнята. Ето го, барадж. Супер! Та, току-що си поръчахме джипарата, тя трябва да е тук след броен секунди. О да, ето я. Те нека и хвърлим един пръв поглед, ето тук. Ууу, това нещо изглежда много яко. Преди да имаме някакви кутии с муниции. Вижте колко са малки вратите! За това ли платих 1 400 000? Някой да сложи вратата тук от зайчарника, майка. Но пак, честно казано, това нещо изглежда доста яко. Та тук имаме някакви червени неща. О, това са туби с гориво. Нека си пуснем на first person и да огледаме това нещо. От пръв поглед, това тук предполагам са ауспусите, някакво друго да бъде. Тук може би радиатор и нещо. Имаме карбонови прагове, найс. И имаме двойна задна броня, която е толкова висока. Може би за да предпаза самият картечар. Естествено, ако не преобърнем това нещо, което ще стане. Сигурен съм, че ще стане. Но като цяло това нещо изглежда доста яко и доколкото разбрах, има супер много опции за подобрения по него. Затова, нека не губим повече време, да скачим в него и да го тестваме и след това се връщаме тук в Mobile Operation Center-нята и ще започнем с неговия тунинг. Мисля да му задам малко енчалади ето тук през това блато. Да бъде блато. И това нещо се справя без абсолютно никакъв проблем с този тип терен, между другото. Малко се забавя в водата, но просто няма как. Сигурен съм, че ако вземем гигантския танк, ще се случи абсолютно същото. Но това наистина ми харесва. Нека видим дали ще може да прекусим ето тази по-дълбоката част. Без никакъв проблем. Тук има някакви рибари, които се чудят какъв е този самолет, бе, майка. Дойдохме за риба и хванахме самолет. Представете ли си каква история ще бъде това? Но като цяло ме радва това нещо, изглежда сякаш е... Какво ви казах за преобръщането между другото? Въргаляне си като малки край в момента. Но това нещо изглежда доста бързо на пръв поглед и то е фабрична форма. Когато го апгрейднем, напълно със сигурност ще стане доста, доста по-бързо. Нека не дали може да прескочим някакви огради, тук прескачаме огради и коли даже. Харесва ми. Малко повече се върти отколкото ми се иска. Но... Става. Определено ми харесва. Нека му зададем малко емпатия тук на нормален прав път. На нормален асфалтов път. Смятам, че то също се представя доста добре. Но сега е време да влезем в нашето
кастамизионе, камерионе ето тук и да го подобрем. Което що изчезна, защо? Защо се случи такива неща в тази игра, не мога да разбера. Днес играта е решила да ме тролва повече от всякога. Но, нека започнем с първото нещо, което е броня. Тя не прави абсолютно нищо. Може да добавя някаква броня, но не мисля, че това нещо е експлозиво или ударо устойчиво. Така че, не мисля да си хабя парите за тази броня. Нека спестим малко пари и да преминем на спирачките. Също така ще пропуснем спирачките за сега, после ще ги апгрейдна на рейс спирачки. Тук имаме някакви визуални подобрения. Та вратите могат да бъдат няколко типа. Явно. Чакай малко. Аха, добавя някакви допълнителни ролбари, ясно. Имаме ги в Secondary Color, имаме ги в Carbon. О, с решетка. Това между другото е яко. Имаме камуфлажна решетка. Имаме метална решетка. И това са всичките ни избори. Честно казано, тази меш решетка ми харесва най-много. И след нея следва ето тази камуфлажната. Чудя се, камуфлажна или такава. Знаете ли какво? Нека използваме ето тази камуфлажната. Ще използваме с карбонова рамка, защото трябва да е лека нашата джипара. Та, предна броня, нека видим какво имаме тук. Имаме къстъм бъмпър, който в момента даже не е заредил. Но фабричната, честно казано, ми харесва, изглежда яко. Тук, аха, явно само променя цвета и намаляват дупки. Защо по дяволите намалят дупките, нямам абсолютно никаква идея. Не изглежда лошо, особено в карбон между другото. Имаме метална такава решетка, имаме някакъв башбар, имаме тежка башбаровица тук отпред, зададена от две тръби и имаме някакви малко по-масивни брони, които не изглеждат зле, но честно казано от всичко, може би ето тази част ми харесва най-много. Ще изчакам малко с предната броня, най-вероятно ще се върнем на този панел и ще го променим на първият или на вторият избор. Зависи от това как се развие самият билд. Да преминаваме на Ракс. Това са предните държачи. Това маха просто кутиите за муниции. Това добавя две. Ако сте фен на симетрията случайно, тук пълним цялата предница с кутии. Това изглежда яко, но тази решетка ми харесва. Нека видим какви други избори имаме. Имаме тази решетка от карбон. Бой! С камуфлажа. Това изглежда яко. Това изглежда яко с камуфлажа. Но мисля да се спра на ето тази. Primary Grill Cage-ния. И това ли бяха всичките ни опции? Да, мисля, че това не бяха всичките опции. Другата яка опция, между другото, са самите кутийки, които ме радват. Другата яка опция, между другото, са ето тези кутийки отпред. Но не съм сигурен дали искам да ги слагам още от сега. Може би ще се върнем и на тази опция. Да продължаваме с сайд панелите. Нека видим какво имаме тук. Това са ето тези неща, мисля, че. Така как може да ги променим? Може да ги направим черни, може да ги направим карбонови, метални. Добре, това е найс. Може да ги направим прозрачни, стъкло, с мрежа. И предполагам ще има и камуфлажна опция. О, не, това ли беше всичко? Интересно. Та от всичките опции ми харесва Basic Panel най-много. Виждате вече, имаме някаква тематика. Използваме Basic панели на няколко места. Roll Cage. Ето тук идват забавните неща. Та, имаме си такъв Roll Cage, който между другото изглежда яко. Харесва ми. Тук имаме някакъв малко по-различен Roll Cage, Primary, Mesh Health Cage. Ако се спрем на тази опция, мисля, че ще е супер яко, ако променим самите странични прозорци на такива с мрежа. Но нека видим дали има подобна опция с камуфлаж, може би. Има с камуфлаж. И то не изглежда никак зле. Имаме и някакви други работи, които са малко по-солидни. Изглеждат яко. И тук имаме още по-голям Roll Cage. Леле, мале, какво се случва тук? Това изглежда зверско между другото. Това изглежда зверско с тази мрежа. Да. Да бъде карбон и да бъде камуфлаж. И естествено имаме още избори, нали? Или не?
Да, това беше, това беше най-последният избор и тук вече има просто различни материали. Добре, то това изглежда най-съво, харесва ми честно казано. Имаме third brackets. Какво ще рече това? Нека видим какво представлява тази опция. Аха, това са просто самите неща, които... Да, самият third bracket е това нещо, което казах, че е горна броня. Та може да го махнем това нещо или това е reinforced. Та може да направим тази част в карбон. Имаме и малко по-различно нещо, ето тук. Не мисля, че изглежда толкова найс. Мисля да оставя или карбоновата щоинговица, или просто фабричната. Нека оставим фабричната. И тук имаме бедлайнери. Та това тук е самата резервна гума и може да я заменим за някакви различни неща. Може да добавим място за радиатори между другото, което изглежда найс. Имаме дурбар, дурбар рак, муници, лопати, майка. О, вижте какви лопати може да сложим ето тук. Но една от опциите, между другото, които, за които не съм сигурен, е това нещо, което променихме тук отстрани. Мисля да се върна и да го едитна малко. Но от всички тези избори, честно казано, ми харесва ето това с кутията и лопатите. Но това са всичките неща. Нека видим всъщност сайд паналите, какво може да сложим на тяхно място. Отново се върнах на roll cage-ните и тук мисля да сложа тази част. Caravan Custom Half Cage. Защото другата прави колата ни много масивна. Не съм сигурен дали искам да я сдържа. Но една от частите, които мразя, е ето това нещо тук. Защо по дяволите на предницата имаме нещо, което ни закрива видимостта. Няма абсолютно никаква идея. Изглежда странно, изглежда гадно. Но ако сложим външен roll cage, мисля да е възможно най-простият вариант. И с това покрихме всички опции на Bodywork таба. И сега нека преминем към следващата опция, която са ауспусите. Нека видим какви ауспуси може да сложим на това нещо. Тук имаме някакъв малко по-различен панел. Стринчен панел, който изглежда яко. Имаме right pointed тип exhaust, което значи, че май не прехвърля ауспуха на дясната страна. Няма абсолютно никаква идея. Та нямаме кой знае какви избори самите ауспуси, просто самите типни са малко променени. О, имаме всъщност Twin Stealth Exhaust, което нямам идея къде го мести. Ще я колко може да виждаме къде се мести самия ауспух, нали, по принцип. О, може да си изправим тръбата нагоре. Това е nice, между другото, харесва ми. Но от всички ауспуси мисля да спирам на този Left Crosshatch Exhaust. Нека го сложим и да преминем към следващата опция, която са капаците. Нека видим какви капаци може да сложим тук. Имаме Durbar Plate, който е този, нали, метал с разните неща там, с текстурата. Имаме някакви други избори. Това ми харесва. Twin Vented Hood, $11,000 за просто двете прости вентилации. О, бой! Това е много! Това е много, наистина е много. Но ето тези капаци тук наистина изглеждат legit според мен. Имаме камуфлажен капак. Изглежда интересно. Може да сложим лопати отпред. Това изглежда много яко. Може да сложим чанти отпред. Та, от всички капаци ми хареса ето този, който струва $14,000. Ето този, който се мести напред-назад. И другият е ето този. Естествено, вариантът е да се спрем и на ето този, който струва 11,600. Та, нека го използваме. $11,000 да бъде смърт. Харесваме, че са поне двойни такива щоинговици. Изглеждат яко. И имаме бибитка. Нека сложим една музикална бибитка, да сме музикални. Нека видим какви бибитки може да сложим на това нещо. Та може да сложим сад тромбон, естествено, която взривим някой или го приплеснем с гадните картешници. Да опуснем една бибитка. И знаете ли какво? Майко, на колко се скъпите с бибитки, направо наистина. Звучи много яко наистина. Но $90,000. В смисъл, това са много пари в играта. Знаете ли какво? Мисля, че си избрах бибитка. И тя е ето тази. Струва $2,000. Изглежда брутално, подхожда на тази кола. И е само $2,000 отново. Следващото нещо, което може да видим, са фаровете. Имаме ли някакви различни фарове или не? Просто може да ги направим ксеномови, което не променя абсолютно нищо. Прави ги малко по-сини само. Това няма да е нещо, което ще сложи на колата си. Особено, щом струва $7,500. Това е много. Имаме неони. Нека ви всъщност как изглеждат неоните. О, не, изглеждат крап. Без неони, забравете какво казах. Неони, не. Но сега, една от може би най-важните опции. Дизайните. Нека видим как може да направим нашето нещо да изглежда
18 000, 20 000 долара. Добре, това няма да са никак ефтини избори, но се надявам да изглеждат брутално. Имаме разни камуфлажи, които изглеждат супер жестоко, между другото. Уу, това е яка опция. Това също. Damn boy! И тук имаме някакви други, които са заключени. Но някои всъщност са отключени. Ето тези пикселизираните неща са отключени. Не изглеждат зле, но вече имам няколко фаворита. Един от тях е този 3 color outline. Другият е Modern 5 color и Winter Camo. Но понеже не е зима, мисля да играя с Modern 5 color или пакет този. Да, нека играем с 3 color outline. Смятам, че този камуфлаж изглежда много legit на тази кола. Може да пребоите сами колата, нека видим как ще се отрази това на самия дизайн всъщност. Ууу! Изглежда доста яко, когато пребоите сами тази кола, между другото. Но матовото си е матово. Или пък това е hot pink. Ех, майко! Оранжево. Добре, това са лоши идеи. Та, вторичен цвят, какъв може да го направим? О, това променя цвета на тези неща. Нека видим дали може да ги направим тъмно-сиви или зелени, примерно. Тъмно-зелени, мисля, че това ще изглежда доста яко. О, да. Може да ги направим и матови всъщност. Имаме търба, имаме оръжия. Може да апгрейдем търетните. Може да сложим една така гигантска картечница. 225 000 долара! Holy moly! О, представете ли си, два пъти по 225 000 долара. Не, това ще е много. Това ще е много, но ще апгрейдем поне една картечница. Майко ми! Не мога повярвам, че тук що дадох толкова много пари. Да бъде смърт положението. И сега нека да изберем някакви хубави джанти за тази колица. Та, нека първо да прегледаме оффроуд таба. Фабричните джанти изглеждат много яко. Aftermarket джантите също изглеждат добре. Гумите са свръхгромадни спрямо всичко останало, което имаме в играта. А вижте размерът на спирачките. Как може да има толкова грамадански спирачки? Holy moly. Но ето тези джанти. Милспек стили. Изглеждат доста яко. Нека видим как ще изглеждат те в черно. В черно изглеждат доста яко. А може би в зелено. Имаме ли някакво тъмно зелено? Имаме. Въпросът е Olive Green или Dark Green. Нека се спрем на Dark Green. И може да сложим дизайн на самите гуми. Найс, хареса ми. Хареса ми как това нещо започна да се преобразя. И естествено, нека видим всъщност как ще изглеждат и останалите джанти, тъй като може да ги променя. Тук имаме ли нещо друго интересно? Тези също не изглеждат никак зле. Но от всички джанти ми харесват най-много тези милспек джанти. С това покрихме всички визуални опции за подобрение по това превозно средство. И сега е време да го набозим на макс, да му дадем да фулем палата, да му апгрейдем двигателя, турбото, спирачките и заобщо всички тези красиви, прекрасни неща. И след това да го изтестваме. 50 000 долара за турбо, вижте колко ми дига ускорението. Знам, че по принцип не се усеща, сякаш го дига толкова много, но нека се пак да го апгрейднем. 40 000 долара за трансмисия. Разорих се, направо и си се разорих с това нещо. Нямаме опция за окачване, между другото. Няма проблеми, няма. Да мисля, че вече приключихме с абсолютно всички апгрейди. Нека излезем от това нещо и да го огледаме тук на хубава светлина. Защото си мисля, че навън не е тъмно. О, това нещо изглежда брутално. Вижте какъв звяр е това. О, годен бой! И се радвам, между другото, че избрах тази по-голямата картечница отпред, защото така изглежда малко по-интересно, малко по-екстравагантно. Но тези туби с бензин тук малко ме притесняват. Защото, ако някой тракторист като Бай Иван си хвърли фаса, той минава директно през предното ни стъкло, което между другото, нали, не съществува, и директно на тубата с бензин. И става каблемо. Но, нека излезем от нашото шопе. Къде ни прати това нещо? What? Познах, навънка е тъмно. И затова, нека изчакаме денят. Между другото, имаме и допълнителни фарове. Виждате горе, лайтбара. О, това изглежда брутално. Звука се промени. Това нещо е адски бавно, предвид колко пари дадох за него и за неговите апгрейди.
Имам чувство, че даже нашият Insurgent пикап, който е сигурно три пъти по-голямо превозно средство от това и сигурно тежи три пъти повече, е много по-бърз от това. Но поне се надявам то да е добро оф-роуд. Ех, майко, летим! Добре, почти прескочихме тази планина. Та сега, мисля да се паркирам ето тук и да изчакаме да дойде денят. За да може да изтестваме това нещо напълно. Ще направим малко оф-роуд диващини ето там долу в долината майка. Тетри тук, на светло. И сега нека изтестваме това нещо. Ще започнем с пускане от този хълм. Дигаме някаква зверската скорост и това нещо е що горе стабилно. Очаквах да се превъртим поне 5-10 пъти, но няма, това нещо си е легит. И... да. Трябва се науча да карам в тази игра. Та, нека го изпробваме тук през водата, дали ще успеем да преминем без абсолютно никакъв проблем. Леко фризня имаше тук, ми си стрива. Игра беше тая фризнява игра. Та за момента нямаме абсолютно никакъв проблем да минем с това нещо от където и да е. Но момент на истината ще е когато дойдем тук в блатото и трябва да преминем по така доста по-пресечена местност. Така има някакви рибари, братко мой. Искате ли да хванете най-голяма риба? Искате ли да ви наловим малка риба? А? Вижте сега как ще ви наловя риба, брат. Кажем взете тук, на моята върица. Виж, ето има едно шаранче. Гледай какво става сега. Яла! Келуна! Ей, карао! Толовихме сигурно 50 черена на тези господа. Сега отивайте там с хепчета и почвайте да събирате малко пастет, консерви, такива неща. О, вижте колко е яко в кълта. Ле-ле-ле-ле-ле. Забравих, че даже има кел на това място. Това е толкова яко място за оффроуд, между другото. Директно през кълта майка, със силно положение. Между другото, вижте колко яко е това уръдие. И когато започнем да стреляме, то се завърта и бам-бам-бам-бам-бам-бам, прави всичко на сол пред него. Е така, ловим шарани със силно положение. Но сега, нека скачим обратно и да го изпробваме с Дафу Енчеладас през ето тази блатна зона тук. Да похвърляме малко кал. Това нещо е адски забавно и да видим дали ще може да минем тук. Бягай, брат! Ще откинем кея без да искаме и ще стане лошо. Между другото, може ли да го бутнем от тръба? Нека видим какво ще стане. Ще бъдеш сбутнат лекичко. Не трябва да стоиш по такива опасни места. Виж какъв е кекъв това кей. Някой може да дойде за тебе и да те бутне. Добре, явно може да се качим с нашата джипара тук. Играта не го позволя, обаче може да дойдем и така. Штрак, да й прескача само, брат. Ще направим и така. Жлюп. Хайде де. Хайде де, ко стана тук е? Айде, жлюп. Еее, брат. Парай от тоски. Ядосваме. Израт. Еее, колко време се мъчим да го избутам. Не става, не става. Ей, мей. Кога да кажа, потъне, в момента си играе на колко не ще можеш да издържи под вода. Но мога да ви кажа, че това нещо се усеща супер яко оффроуд. Наистина се усеща доста по-различно от повечето оффроуд коли в тази игра. Явно девелоперите най-после са се постарали, но не мисля, че точно си заслужава. Въпреки, че е доста маневрено, за разлика от Insurgent-а, който в подобни условия се пързаля по 5-10 км, докато най-после спре, или някой фистър, който е прекалено бърз за подобни места. Смятам, че това нещо е идеалният баланс, но дори и с намалението не мисля, че си заслужава. Просто всички тези нови коли са адски скъпи. И като казвам адски скъпи, са наистина, наистина свръх скъпи. Но ако пък сте от тези хора, за които парите в GTA не са абсолютно никакъв проблем, тогава да, съветвам ви да си го вземете, тъй като има много кастомизейшн опции, яко е, управлява се по малко по-различен начин от Fister, Safari-то и така нататък, всички оф-роуд коли изобщо, и виждате даже подскача от някакви храсти. Е супер забавно, когато вземете двама свои приятели или трима и започнете да спуквате с ето тези картешници. Освен това е доста бързо на пясък и някакъв по-гладък оф-роуд терен. Този генератор е по-тежък от нас и го оставя тук. Минаваме напряко просто. Воу, вижте какъв тунел има в играта. За пръв път го виждам. Ха, интересно място за сканазия, не мислите ли?
И между другото, вижте колко много флекса от ваше си. Ха-ха, дай ми да флексвам. Помислих, че има някакъв як път, от който може да се засилим и да минем през, и да минем през този тунел. Но ви, не е точно така. Ако се засилим малко повече, отиваме директно в морето. И с малко късмет дори може да приплуваме това разстояние до моята яхта. И тази слива тук, не знам какво е това дърво, някаква слива ли е, някаква джанка ли е, не знам какво е. Но е супер ниско и направо си откинал ме урадията. Нека го изпробваме как се представя в напълно апгрейдната форма на магистралата. Не е точно бавно, но в никакъв случай не е бързо. Има някакво ускорение, но определено се усеща като някоя по-тежка кола. Какво се случи тук, що на този Navigator му откъртихме задницата. Така да, това не беше Navigator, това беше по-скоро Cadillac Escalade. Между другото, новият Lincoln Navigator е брутален, в смисъл не знам какво правят Lincoln, обаче в момента са много, много лит. Ще е яко, ако добавят някаква подобна кола в играта. И, между другото, така и така минаем покрай тази Сергия, нека видим дали може да откинем нещо. Откинал ме табелата, откинал ме няколко щайги, значи това нещо сигурно сминава теста за откиването. Вижте, може да откинем доматите тук, поне може да откиваме разни неща с него. Има още няколко неща, които всъщност искам да изтествам с него. Нека минем от тези тук така напряко, айде, той печага ще намери колата леко посмачкана. Но искам да минем тук през гората и ще спрем вътре, за да направим един последен тест. Е, какво ремарке е помъкнал онзи? Е, майко! Тези ремаркета. Та сега, нека спрем тук, да си изванем един елпиштак, такъв грамадански, и гълбите не са бронирани. Как може да дадем 1 400 000 за нещо от... за подобна кола и гумите да не са бронирани? А не, трябва да изхарчим още пари, за да си бронираме гумите и да се разорим тотално. Скъпа на игра, просто какво да ви кажа. Уоу, вижте какви граматни джанти има това нещо. И в момента е адски забавно, между другото. Може да дрифтим офроуд без гуми. Откинал мети от град. Мога, какво правите тук? Също така, нека да тестваме дали това е 4x4. Ще се булнем тук в тази стена. И... два. Това определено е 4x4. Въпреки, че нямаме гуми, може да разберем начина. Въпреки, че нямаме гуми, може да разберем от това, че се въртят и четирите колела. Но това между другото е супер яко и супер реалистично. По принцип, в реалния живот офроуда е нещо такова. И между другото, наистина супер много ме кефи да караме така с пукани гуми. В момента е супер реалистичен офроудинга. Защото трябва да си преценяваме гъста. В противен случай така ще нацепим в някой камък и е game over положението. Подобни офроуд пътеки стават изключително забавни по този начин. И сега не чак толкова забавната част. Трябва да минем през цялото това населено място, за да стигнем до тюнъп шопа, където може да си оправим гумните. Йоу, това нещо е супер забавно, когато се засилим с пукани гуми. Ява, нямаме абсолютно никакво управление. Директно скачихме върху този. Хо-хо-хо-хо, ти да видиш. Глей, какво става тук си е. Туалет, не ли чуга, майка? От какво подиолите са направени тези туалетни? Мисъл... Аре, хвърляме една бомбица вътре. Да. Добре. Тези туалетни са недосегаеми. Между другото, едно от нещата, които не направихме е да погледнем интериора на тази кола. Оу! Имаме различно табло от всичко останало. Имаме различен... Не, всъщност, не е точно различен скоростомер, но различно кормило. Изобщо, постарали се за интериора и вижте тези стрелки тук. Дори се мърдат. Вижте, едното ни е буст гейдж, а другото сигурно е налягането на маслото и това ни показва, че скоро ще си взривим двигателя, просто е така. Това нещо директно мести колите без никакъв проблем. Полиция ли? Каква полиция? Няма полиция тук. И стреляме се от картечницата. Като риба просто. Коречи! Коречи! И аз си дай тук на маркето. Изроде.
Качай се в ремаркето. Откраднахме се ремарке. Колко рядко се случва това в играта. Майко, колечките изхвърчаха. Тук изхвърляме кофи, мофи, всичко. Но, дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешният епизод на GTA 5. Ако той ви е харесал, не забравяйте да харесате този клип, да намачкате с нотификации и да ми кажете в коментарите какво мислите за това превозно средство. Ако имахте, да кажем, 3 милиона долара в играта, бихте ли си го купили и защо? Също така може да оставите и предложение какво да направя следващият епизод. Ще се радвам да чуя вашето мнение и с вас. Ще се видим следващия път за още скамази. Чао, чао!